гости и казвам добре дошли на нашата така любима церемония по връчване на сертификатите на Кембридж Имидж. Добре дошли на всички! Лично имам ученици, които съм им дала първия детски сертификат, а днес ще ги видя, ще си получат CE сертификат. Това е абсолютно гордост и чест за мен. C2 SX с резултат B и съм много щастлива, много горда от себе си и от всичките ми приятели в групата. Нужна е голяма отдаденост и подкрепа от най-близките и от учителите, които са невероятни приятели и невероятни хора. Това ми беше 10-та година реално в Британия, където съм взела всички сертификати, които мога да взимам до момента. Този е най-важният, който съм взела за сега. Британия е изключително спокойна атмосферата. Предразполагате да научиш езика така, както би го научил вкъщи, говоряки с приятели. Щастлива съм, защото преминах в другото ниво и се радвам. Искам да науча английски, защото с него в живота може да се постигне много и да имам да радвам. Тази година ми е последна в Британика и съответно завърших успешно с C2. Даря на всички, които са били с мен през тези години, изобщо на целия екип на Британика и лично на тях бих казал, няма други като вас.